Добро утро, Пловдив, е следващата ни посока. След нов случай на стрелба по автобус на градския транспорт. Там предполага се, че нападението е извършено с въздушна пушка, въпреки че се допуска, че може и да е с прашка. Счупен е един от страничните прозорци. Като казваме нов случай, не го казваме случайно, защото не е за първи път това, което се случва. По чудо, по време на инцидента вътре в автобуса не е имало пътници. Нападението е станало, докато рейсът е преминавал покрай основно училище Елин Пелин в район Западен. Благой Бекриев ще ни каже повече. И да, шофьора как е? По него явно не са го улучили, слава Богу. Да, слава Богу, благо, добро утро. Добро утро. И има ли задържан за този свален прозорец? Добро утро от Пловдив. Автобусът, който е станал обект на нападение, се е движил по линия номер 12. Атакуван е към 21 часа, когато е преминавал в района на основно училище Елин Пелин. Вечерно време участъкът там не е добре осветен. Имало ли е пътници в автобуса? Пострадал ли е самия шофьор? Той е тук до нас, Димитър Димитров. Добро утро. Какво точно се случи? Еми, изключих се същата вечер за някъде около 20-52-53 и тръгнах да се прибирам към гаража. И в момента, когато преминавах по край училището, чух някакъв пукот. Отбих веднага в дясно, спрях и тогава погледнах, че стъклото е на... цялото е напукано и имаше дупка някъде около 5 мм. 5-6 мм, значи цигара не можеш да влезе в тази дупка. И след това вече почна да пада. Обадих се на дежурния механик. Той ми каза да се обада на 112. Имаше ли в автобуса хора? Не, никой нямаше. Аз бях сам. Аз се прибирах към гаража. От разпръскването на стъклото не сте пострадал? Не. Аз съм в кабинка. Имам кабина. При мен няма проблеми в стъклата. Категоричен ли сте, че е стреляно по автобуса? Значи по мое осмотрение е стреляно, защото камък не може да направи тази дупка от 5 мм. Аз съм сигурен за мен си, че не съм видял, но съм сигурен за мен си, че това е стреляно. Когато спряхте и отбихте автобуса, видяхте ли някакви лица да бягат наоколо? Не, значи те са горе високо, училището е горе високо, аз съм долу, пътя е много нисък от самото училище. Предполагате, че може би е стреляно от двора на училището? Да, така предполагам, защото ако са долу, аз ще ги видя, те са горе и няма как да ги видя. Когато криминалистите дойдоха и направиха оглед на автобуса, какво установиха? Ами установиха първите, които дойдоха, това беше двама полицаи с патрулката, установиха и те си помислиха, че е стреляно, защото дупката те видяха, че е 5 мм. Според полицията обаче автобусът е пострадал след хвърляне на камък от деца. Значи не са го помислили това, защото тръгнахме да търсим камъни. Не намерихме такива нещо да е хвърлено по пътя. И почнахме да търсим тогава някаква съчма вътре. А там на отсрещното стъкло имаше нещо такова като черничко, разбираш ли? Демек, ако е влял тук... Той е успял да стигне и до другия прозорец. До другия прозорец, защото там имаше леко надраскване. Според вас нападението е извършено от кого? Мисля, че от деца. За първи път ли ви се случва по време на работа да бъдете атакувани? Да, за първи път. Ми се случва така с да ми троши стъкло, иначе проблеми имало в автобуса много. С ученици са най-вече. Ти като пътувате в екип, кондуктора къде беше по това време? Значи кондуктора на последна спирка се стиза. Тя е жена ми и се стиза там на последна спирка. Вие сте се отървал само суплах? Да, само суплах се отървах. До нас е и Костадин Тотков, който от автобусни превози Пловдив. Щетите какви са? Виждаме, че тази сутрин прозорец вече е отремонтиран. Поставено е временно стъкло. Временно стъкло. Еми, на настоящия етап това струва около 500 лева, но това е временно, докато дойде постоянното стъкло, което е поръчено, може би около след месец ще дойде. Първо нападение ли е това? За линия номер 12 в общини да, но постоянно има нападение на автобусите. Къде с камъни, къде яйца хвърлят. Също един от автобус от 12 на Младежкия хълм беше му щупено странично малко стъкло.
Добре, много ви благодаря. На финала само да кажем, че от полицията твърдят, че след огледа на автобуса и разпита на очевидци няма данни по автобуса да е стреляно. По тяхна информация най-вероятно стъклото е увредено от камък, хвърлен от ученици, които са се намирали в двора на близкото учебно заведение. А от общината се заявиха, че се надяват новата обществена поръчка за електронно билетно таксуване да стартира скоро, защото в нея е предвидено автобусите да бъдат оборудвани с охранителни камери, както и спирките на градския транспорт, така че подобни прояви на вандализъм за напред да бъдат избегнати. Еми да, явно това е решението. Да, иначе дори да е камък, не звучи като по-малко безобразие. И е пореден случай, наистина. Не знам дали по някоя от предишните такива истории има някой наказан нещо, пробация, обществено полезен труд. Ами ако е чупи, купи, нали, на времето така ни учеха. Чупи, купи, майките, бащите, като платят прозореца, да. И мотивацията рязко намалява за подобен род игри, ако това влиза в тази графа. Благодаря, бе, Крие, включихме. Благодарим. Сега другите.